И хай Facebook, YouTube. Днес ще покажем един клип на Майнкрафт, както обещах. Да. Това е Майнкрафт. Това ми е къщата. Да, това всичко го направим с меморията, но той затвори. Защото преди ми гърмяло, не знам. Но това е къщата. Не е обзаведена, не сме. Тут бързахме. Сега да вървим към животните в Майнкрафт. Както виждате, тук пише овце. Ето ги овцете. Ножице. Ей, вълна. Тук са кравите. Ето. Не ги убивам. Тук са кокошките, както видите, са снасяли яйца. На тях може да се слюпи. Има кошка. И тук са конете. Как може да ги яздим? Но докато не харесват, няма. И тук са прасетата. Тук са мухоморките. Там. Гъбените крави. В те пак са избягали от село. Това са тигрите. Какво? Да, тук са кочетата, по-точно вълк. А това са котките ми. Ставайте. Сега да върнем към влакчето, дето го направим с неуморнията. Да го спочим от тук. Включваме и тръгваме. Това е влакчето на мъжеците. Да, както се виждат, както е тук са животни, там са. Там е къщата. Как му бутна? От тук стигнахме. Тук трябва да се направим на сърво. Да, тук се разпукаме живота. Там да не изгоря. Тук се правим. Да. Тук са безплатни корички за продължение. Това е влакчето. Сега отиваме към водопада. Де сме го направили напред. И това е, тук се пускаме. Това ги знам какво са. Ето, както виждате. Тук е джамп. Така пак вземаме колички. О, фак, бе. Потегляме. Да, това е влакчето. Това тук е село, по-да ще ви покажа. Надолу. Опа. Тук не сме го направили яко. Готово. Да. И това е края на влакчето. Сега да вземем един кон.
Нито една черния. Седло. Има и всякакви цветове кони. Бели. Харесана. Сега дарим към селото. Както ще аз го язя. Тук прасета. Чай да скочим с коня. Селяни. Магическа колба. Ето така скачам. Това тук е градина. Картофи. Жито там некой си. Сега да се връщам към къщата. Или няма? Не свалям бронята. Кофа с вода. Тук ще направя, няма какво да направя. No patrz. Къде къщи сме готови. Да, Facebook и YouTube, това беше от мене. Както виждате, аз съм Рефлекс. Да. Ще снимам и на Кантар, на Сам. И това беше от мене. Ай, чао!